Моля ви се, господине, така ли се влиза? Ще да се задавя, ще да вляза в болница, ще да изпусна сумата и дела. Поне чукайте. Господин адвокат, аз точно за чука не съм дошъл да говоря с вас. Значи, господин адвокат, искам на момента да ме развеждаш с то с моето сурат Паткан жена ми. Такъв е точно казуса ви. Адвокате, не знам ко ме питаш, ама аз ги хванах да ги дранчат направо ти казвам. Ясно ме, видял си ги да се съокупляват. Аз му казвам, че той куплява ли са? Аз на доктор ли дойдох, на адвокат ли ти? Аз ти говоря, ти ми приказваш, дай да се разбираме. Добре, човек, ама ти трябва свидетел. Имам свидетел, бе, как да няма? Исма, гел бъда адвокат, гел дим. Здрасти, господин прокурор. Сядай, тос не е прокурор, адвокат е тос. Така, господин Исма, вие видяхте ли факта на самата изневера? Да, видях го факта. Значи самия факт, разбираш ли, той вътре беше. Аз видях фактурите като са клали.